Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Добромир Иванов и днес ще коментирам с вас и с партньора ми Здравко Кузманов първата гала вечер от веригата Savages Kickboxing. Добър вечер, Здравко! Добър вечер на тебе! Започваме с първата среща. Тя е от формата за млади таланти на веригата Savages. Този формат има за цел да промотира млади таланти, да развива тяхното професионално развитие за напред. Надяваме се това нещо да може да се приеме добре от аудиторията. Здравко, ти какво мислиш за този вариант на срещи на млади момчета? Тези момчета са с възраст до 15-16 години грубо. Мисля, че изявата на тези младежи е едно от най-добрите неща, които постигаме в това формат. Исти желанието им да се изявят, енергията, силата ще се види ясно в следващите няколко срещи. Това е нещо, което трудно се постига дори в професионални срещи. Желанието, тази невинност в играта, да наречем така, неопетнена от комерсиал, просто ще докаже нещо, което ще наблюдаваме дори в тази среща. Да, тук състезателите са още млади, гладни са за победи, не се интересуват от цифровото издържение на спорта. Можем да кажем, че това е най-чистия кикбокс, който може да гледате. Съгласен съм абсолютно. Това е което идва отвътре. Това е истинското. Те се мотивират от желанието си за игра. Това е нещо, което рядко виждаме. Много рядко. Да кажем две думи за състезателите на ринга. В момента виждаме, че излиза Стефан Георгиев, състезател на спортен клуб Гоил Варна. Срещу него другата страна е състезателът на спортен клуб Йорк, отново от Варна. Тези две момчета, мога да кажа, че съм ги наблюдавал достатъчно много. Атанас Жеков, спортен клуб Йорк, Варна, е многократен републикански шампион. Също се отнася и за състезателя на спортен клуб Буил. Среща между два от много добрите варненски клубове. За феновете на дамите забелязваме Мис Варна 2015 година. Една от много интересните личности в град Варна присъства на сцената. Ашко ринга, извинете, колега. Ринга е сцена за изява, както се казва, за тези млади и после за другите състезатели. Това състезателите наистина трябва да приемат като сцена, също за тяхната изява. Пота, тренировките, цялата работа в залите де-факто се осмисля, когато те се качат на ринга или сцената. И ето започваме с първата среща. Два млади състезатели, две млади надежди за варненския и българския кикбокс. Да видим какво ще ни предложат. Съдята дава начало на първи рунд и започваме. Още от начало може да забележим добре построения гард на двете момчета, добри комбинации виждаме още в началото на първия рунд. Да, добре, браво на двамата млади състезатели. Малко повече задържа състезателя на спортен клуб Буйл, но това сигурно ще бъде коригирано от рефера за напред. Виждаме една красива размяна на удари. Виждате как енергията и в двамата е силно изразена. Може да се усети дори през екрана. Момчетата просто са дошли да покажат максимум от себе си. И го виждаме, виждате напрежението между двамата и то от кратка дистанция. Все пак трябва да кажем, че това са млади състезатели. Те са да кажем, че Атанас Жеков, това е негова втора професионална или трета, не знам дали не бъркам, професионална проява. Това са млади състезатели, които са свикнали на аматьорски състезания да работят с 2-минутни рундове. Сега рундовите са 3-минутни. Това ще се проличи най-вероятно към третия рунд, каква ще бъде разликата в срещата. Но виждате доста грамотни, правилно построени състезатели. Ето виждате какви техники с висока координация изпълняват. За тази възраст, които се намират бойците, мисля, че това е наистина доста, доста високо ниво, което ние евентуално търсим. Така че можем само да се радваме за това, което започваме да виждаме. Дано матчът да се развие и да покажат още повече от себе си. Абсолютно съм съгласен с вас, колега. Това, което виждаме, е на чиста игра. Ето, да. Бекфистове, ясни удари, независимо от
от потенциала, който те търсят, това, което се получава, е нещо много интересно. Виждате, че въпреки, че ударите са силни, те се хвърлят един също друг отново, независимо от самият резултат, който правят. Да, няма страх. Момчета и двамата ясно искат бедата, ясно се борят за нея в първия рунд. Ще видим как ще продължи срещата нататък, но виждате, влизат в размени, без страх, търсят боя. Това е, което търсим в българския кикбокс. Браво отново на Атанас, браво и на състезателя на спортния клуб Буйо. Много чисти удари, много лесно, енергично и много чисто влизане на почти всеки един. Както казах и в началото, в голяма част професионалните срещи се наблюдават трудно такава изява, такъв сблъсък по принцип. Това, което виждаме и което наблюдаваме в следващите срещи, е същото. Да, естествено, браво. Ето завършва първия рунд. Мога да кажа, че е прекрасен рунд като за начало на вечерта. Това все пак е формата Savages, който ще развива младите таланти. По-нататък ще видите доста по-различни като формат срещи, които ще коментираме след тези три срещи като млади таланти. Което може да кажем за рунда, равностоен рунд за двамата състезатели. Мога да кажа, че виждам уникалната работа в аглите на двамата треньори, активни, с съвети към бойците. Това означава, че добре работят и в залите, не само в момента. Много добра комбинация тук виждаме. Както виждаме на slow motion, голяма част от ударите са, може би сами ще забележите, драги зрители, с страхотен интензитет. Това са момчета по 16 години, които хвърлят огромна част от енергията си и вижда се и желанието. Както мога да ви кажа, ето започваме с втория рунд. В професионалния кикбокс няма спортно майсторство без статистика. Много състезатели, професионалисти работят с доста по-малък интензитет на удари, отколкото тези две момчета. Мога да кажа, че темпото, което държат и ударите, които пускат като бройка в рунда, са наистина доста добро ниво. Виждате, че те постоянно са в комбинации, постоянно работят заради браво в момента. Добре работят с колената, виждам, Стефан Георгиев. Атанас обаче върви напред, търси боя. Това все пак е водещо за съдиите, който търси повече боя. Както каза и колегата, в голяма част от професионалните срещи, на професионалните рингове, бойците, бидейки насочени комерциално, се съсредоточават в съхранението на себе си, на физиката си. Докато това не съществува, това е чистата душа на играч, която виждаме в момента. Той е там за победа, той е там за да се покаже, той е там за да изяви себе си. Да, състезателите определено имат наистина ясното желание за победа. Виждаме в момента втория рунд също тръгва много добре. Много силни кикове на Стефан Георгиев виждаме. Но Атанас пресича ударите. Ето, Стефан трябва да дигне ръцете си според мен. Добре. Ето този клинч, за който говорихме, все още не е коригиран. Но мога да кажа, че това също е проява на зрялост, защото Стефан, когато усети, че нещата за него не са изгодни, той прибира противника си в безопасна за него дистанция, като го прегръща. Това също за това младо момче е проява на зрялост, което на тия години наистина мога да го адмирирам само. Да, след две години той вече ще е в старша младежкия възраст, тогава ще е. Вече мъже ще бъде. Ще е надградил определено страшно много, да. Част от играчите, които и в момента наблюдаваме. Технични изяви, независимо и от разстояние. Все пак отбеляза и колегата, че момчетата играят по два рунда, бидейки на тази възраст. По две минути, извинявам се. Точно да. Виждате как Атанас търси повече бой, но проблемът е, че двамата състезатели явно може би с цел да впечатлят повечето публиката, залагат прекалено много на удара, който е наречен бекфист. Изтърват противника си. Може би трябва да се концентрират повече върху точността на ударите, а не върху ефектни удари. Точността на ударите, точно попадналите удари, комбинациите, които завършват с
тежък удар. Ето виждаме хубаво, хубава работа в момента на, на Атанас, много добре. Много добре. Виждате как, как Стефан успява пак да задържи противника си. Да, различно да. Кинчо, макар и, и леки, макар и неотразени от съдите. Да, отразява неговата атака по този момент. Да, и му помага да се възстанови добре, но този рунд определено мога да кажа, че Атанас вече поведе в срещата. След инициирането на повече атаки, вървенето напред, трябва Стефан да бъде събуден за третия рунд и съм сигурен, че има, и съм сигурен, че има достатъчно добри треньори. Виждам Красимир Кирилов, който му естествено може да му даде правилните насоки, както виждате, че му ги дава. Виждате, че Стефан за 3 рунд, 2 по 3 рунда игра не изглежда уникално изморен. Момчето е в сравнително добра кондиция, нормално е да диша тежко. Нормално е да не, се, да не е в перфектна кондиция в края на рунда, но той има една минута да възстанови. И му казвам това, защото виждам, че състезателите кондиционно са много добре подготвени. Ето за този удар за бекфиста говоря, просто прекалено много взеха да натискат двама състезатели на тази техника. Тук виждаме добрата работа в черния дроп на Атанас. Да, добре влиза в размяната. Ето виждате как Стефан успява да задържи противника си, да избегне ударите. Страхотно. Аз за първи път наблюдавам среща на такива млади състезатели на професионален ринг. Това, което виждаме, лека проява на енергия, вътрешно чувство за борба. Виждате третия рунд. Сега може би този рунд ще даде разликата между двама състезатели, защото тук тия, да кажем, че влизат в извън комфортната сезона, в която до сега се състезавали по аматьорски състезания. Тук вече ще се прояви и кондицията на състезателя, желанието за победа. В професионалния кикбокс, както знаете, третия рунд е доста, доста важен. Там може да предопредели целият матч, ако няма нокдауни, както и в тази среща в предните рундове. Отново Атанас тръгва напред. Стефан придържа. Стефан трябва да, да заиграе малко повече, ако иска да вземе тази среща. Виждаме, че е адекватен. Виждаме, че чака грешка на своя противник. Просто момчето е много грамотно, което и на мен много ми харесва. Просто той трябва вече да тръгне напред, за да може да бъде конкурентен в срещата. Забележете също така интереса на публиката. Всички очи са съсредоточени върху тях. Също рядко наблюдавано явление. В повечето случаи хората наблягат на себе си. Но наистина... И прескачат тези мачове, наистина. Абсолютно вярно, точно така. Всеки идва, публиката се събира обикновено за някакви от суперфайтовете, но виждаме как самите млади момчета привличат интереса на хора, които всъщност те се изявяват пред тях за първи път. Това е първата им изява. И все още държат интереса и в третия рунд, което е рядко дори за професионалисти. Да, добре. Определено правят добра среща двамата състезатели. Виждате размяна на локици в момента. Виждате, да, пак за този бекфист търси ефекта за, и на публиката Атанас. Може би това ще му помогне в съдийските очи, но мисля, че ако се концентрира върху точните удари, може би ще е по-ефективен. Не, че в момента не води срещата, върви напред отново. Ето, тръгва. Браво на Стефан. Стефан работи страшно добре с колената. Просто не попадат в последните няколко, но работата му с колена наистина на много високо ниво. Явно е работил много в залата. Ето виждате, да, много концентриран. Да, може би в кондицията, виждате, остава 40 секунди до края на срещата, може би в кондиционно отношение Стефан малко започна да омалява, но пак казвам за млади състезатели, които до сега не са състезавали в трирундови срещи, стъпване на професионален ринг, адреналина е друг, всичко е различно. Това е похвално за двете момчета определено. Как мислите, колега, се нарича сценичната треска на ринга? Не знам, и аз не съм. Значи определяме го като адреналин, да кажем, който в определените форми е полезен, в максимални форми става вече вреден. Въпросът е в контрола, кой как може да контролира адреналина. Ето виждате, остават 6 секунди до края на среща. Да, Атанас тръгва напред. Да, това ще бъде тази среща. Победата според мен ще отиде в Атанас. Показва, че е подготвен състезателя и бъдещето е пред него. Страхотна адмирация и за треньорите. Това е... Уникална работа на клубовете, определено, да. Точно това исках и аз да подчертая, че за тази среща и за тази проява на момчетата, това е изисквало страхотна подготовка. Най-малкото, което е
с този си малък стаж на професионален ринг, те успяха да покажат нещо доста интересно, което рядко виждаме. И ето сега ще видим съдийското решение. Определено да, определено да. Атанас Жеков заслужи тази победа. Много добра среща за него, но да адмирираме и неговия противник, защото, както казват, за една добра среща са нужни двама човека на ринга. Атанас нямаше да направи невероятен матч, ако противникът му не беше адекватен и да оспорва неговото представяне на ринга. Така че браво наистина на двете момчета. Уникално начало на вечерта. Ето виждате Иван Стоянов, един от официалните лица за награждаване. Доволен е явно какво е видял. Виждаме тънка усмивка на лицето му. Ето той иска да награди, да видим какво ще каже Атанас. Браво, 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 как се отнася и към публиката, към клуба си, към треньора. Значи тези момчета са и възпитани, което най-хубавото, което може да представят на ринга. Те уважават публиката, уважават клубовете си, уважават треньорите си. Това е примера за младите деца. Това, което каза колегата, е правилно в тази интересна обстановка, живот, наречена живот в днешно време. Дисциплината е едно от нещата, които липсва. Елементарното уважение към хората, които изграждат тази дисциплина, не съществува на практика. Това ще даде много позитиви за бъдещето и за живота.